С присъствието си от 2013 година на българския индустриален пазар, фирма Нокон България ЕООД непрестанно се усъвършенства и налага безкомпромисни стандарти за качество. Фирмата е клон на производителя за България и производството е специализирано в фибролазерно режещи машини, представени в 5 серии. Собственикът на Нокон България, господин Еркан Озгюр Карали, разказва за преимуществата на своите клиенти. Ние сме много динамичен един екип и наистина с всичките нашите специализирани обучени инженери предлагаме много бърза реакция и сервизно обслужване и естествено изцялостно поддръжка на всичките машини, които ги доставяме. За кратко време наистина успяхме да направим много голям успех. Дейността на фирмата се развива в над 45 държави, като доволните клиенти се увеличават със всеки изминал ден. Фирмата предлага на своите клиенти в България изключително бърза реакция и професионално обслужване от квалифицирани специалисти. Динамиките, които ние си го имаме като фирма, са съвсем различни от нашите другите всички конкуренти, които са в пазара. Не само в българския пазар, цяло всичките световни пазари в момента, защото за нас целта е, ние гоним много по-голям стандарт, ние гоним много по-високо ниво, който да се състезаваме с европейските производители по тази технология. Нокон фибролазери се характеризират с висока прецизност, бърза скорост на рязане, иновативен дизайн и енергийна ефективност. Нашия слоган е Race with Speed for your success. Това означава, че трябва да се състезавате с бързина, да може да получите успеха, защото наистина смятам, че машините, които ги предлагаме и скоростите, които ги предлагаме с нашите машини, смятам, няма машина, която може да достигне това постижение, каквото сме успяли да го направим.